Здравейте, скъпи приятели! Намираме се пред магазин за хранителни добавки Popeye. Както виждате, отвънка е табелата, оповестяваща, че ние не сме само магазин за хранителни добавки, а предлагаме дози на място, може да поръчате при нас протеин изолат, азотен бустер, креатин, глутамин и БЦА. Когато влезете в магазина, в ляво ще намерите асортимента от протеини, които предлага магазина. Както виждате, имаме наличност от най-известните марки Dymatize, Iso100, Cytec, изолата на Cytec, Gold Standard, Everbuild, Universal. Предлагаме казеини, протеин, хидролизат, изолат, матричен протеин. Тук виждате колекцията ни от дрехи на About the Rest и асортимента ни за бара. Може да намерите доста неща на доза, може да пиете и вкусно кафе лаваца при нас. В дясната част на магазина виждате другите марки, Now, Haya, отгоре са нещата на Cytec. Продължаваме нататък. Тук виждате секцията на Amix. Както виждате, понамалява, тъй като аз лично твърдя, че това е една от най-добрите марки на пазара. Нещата им работят. Отдолу има Biotech, също се купува доста. Предлагаме БЦА без захар. Този бърнер е доста добър на Biotech. Отдолу намираме нещата на Everbuild. Марката предлага голям асортимент от артикули на добри цени. Това е задната част на витрината ни. Магазина предлага също така изготвяне на хранителен и тренировъчен режим, лично от мен, състезател по културизъм и шампион на България за 24-та година.